По-скоро бих насочил вниманието си върху събирането на максимално много неща, които мога да правя или да не правя, за да ми помогнат да имам по-малко оплаквания, по-добри изследвания на кръвта и по възможност да не спазвам някаква терапия, която е медикаментозна или пък да е с хранителни добавки. Но и ако се налага да спазвам някаква такава, да бъде с най-ниската доза. Фосфорът по-скоро е усилвател на нервите и идеята с него е, че той забързва нервната система, която е забавена при хората с хипофункция. Действа като акселератор. Някакви въпроси други? Окей, добре. Още някой да му видим дневника. Виждам, че 157 номер. Ако иска нещо да попитам или каквото и да било друго. Да, може, сега ще погледна. Преосмиването е добре, но тук аз не бих спазвал това. По-скоро бих насочил вниманието си в друга посока. Бих насочил вниманието си към светлината, защото това е нещо, което с най-голямо влияние ще ти подреди деня и вечерта по такъв начин, че ето тези тук всичките оплаквания, които тук да изчезнат, тези също, тук и ето тук. Това е нещото, което ако започнеш да правиш сутрин, ще окаже най-голямо влияние върху хормоните ти и съответно върху това да ти се подредят кога са активни едни хормони и кога са активни други, за да изчезнат тия оплаквания. Хората с хипофункция на щитовидната жлеза и се объркват циркадният ритъм. Де факто това, именно което казах за хормоните, кога са активни едни хормони,
съответно по това време трябва други да са активни. Например, сутрин, когато гледаш светлина, ти се повишава с 50% количеството на кортизола, което пък от своя страна гарантира, че вечерта ще си с по-ниски стойности на кортизол и ще може съня да ти е по-добър. А пак сутринта ще си с по-голямо количество енергия, което задължително ще помогне за фокуса, за забравянето, за това да не си мудна, да не си нервна или да не си нервен, а пък вечер ще ти помогне за това да заспиваш по-добре. За потенето със сигурност, защото кортизола дига енергията. За студа също, крайниците. За сега ще започнеш с това.